Здравейте! Ако желаете да съпоставите нагледно резултатите от системата за мониторинг на площ спрямо границите на декларираните от вас парцели, това може да направите, като от менюто изберете бутон Справки и достъпите справка Преглед на карта по прием от направление Директни плащания. Отново от падащото меню Бенефициент избирате за кое УРН желаете да достъпите данните, в случай, че посредством вашия профил имате достъп до повече от едно УРН. След което посредством бутона, разположен срещу прием ДДП кампания 2023, достъпвате картата със слоеве. За да активирате слоя с вашите декларирани парцели, е необходимо от дясната част на екрана да достъпите групата слоеве допълнителни и да активирате слой декларирани земеделски парцели. Различните слоеве в картата са активни при различен мащаб, поради което, за да активирате конкретния слой, е необходимо да приближите картата посредством скрола на мишката. Последната група от секция слоеве обединява данните от системата за мониторинг на площ, като в отделни слоеве са дешифрирани опожарените площи, площите с наличие на структури с постоянен характер и разораните площи в границите на специализирания слой постоянно затревени площи. В същата група слоеве се намира и растерния слой Вегетационен индекс. Този слой представлява изображение на максимална стойност на вегетацията и е композиция от всички налични спътникови изображения, заснети в 10-дневен период, като от всяко заснемане е използвана само максималната стойност на индекса на вегетация. Оцветяването е в зависимост от степента на вегетация, като площите, представени в червено, са площи без растителност, изкуствени повърхности, гола почва и така нататък, а тези, представени в зелено, са съответно площи с висока степен на вегетация. Към слоя е добавена и възможност за избор на минал период, за който желаете да проверите как са изглеждали вашите площи. След като активирате слоя с декларирани земеделски парцели, може да сравните границите им с границите на отделните слоеве с данни от системата за мониторинг на площ. Цялата тази информация би могла да ви бъде полезна при взимането на решения за по-нататъшните ви действия, касаещи вашето заявление за подпомагане. Ако това видео ви е било полезно, може да се абонирате за канала на Държавен фонд Земеделие, за да може видеоуказанията, които публикуваме, по-лесно да достигат до вас.